Това е един от най-хубавите райони на Ямбол. Подножието на връх Боровец, който може да не е много висок, но за Ямбол е най-доброто решение. Казвам се Димчо Ненчев, инженер. Строителен съм, проектант на блок 20. Еми, на времето проектирахме с намерените блокове да стоят 100 години. Сега виждам, че нещата не са толкова розови, като че ли, поне на пръв поглед. И съм много разочарован от отношението към строителния продукт. Когато влязахме в Първателов преди 22-3 години, миришеше блока на хотел Рай, така миризматия човек, както ходиш, може да спиш. И как не е да мине българин да каже, циганска хубава работа, ама циганска работа. Ще каже човека. А ти му се съдва, че ще каже циганска работа. Вярно е, циганска. Ей там в онзи апартамент на хотел Рай съм се родил. Най-напред Раджеп ме видя, че съм съвсем бял. Казва ми, отдел теде от тут бари бах. Господ отдел, голямо щастие. Нарекал ме Бождар. Ама най-много искам да видя какво има от татък от другата страна на полето. Казват, че аз пазя тук нашите цигани като с магия. Че Бока ще го има, ако ще всички ветрове да ги издухат и всички огньове да го излапат. Защото аз му нося щастие. Тъй вярваме ние.
живея на този блок, ако те е рай, 15 години. Имам деца, Ради, Атанас, Ганка, Румяна, Мария, Симеон, Атанас имам. Ангел имам. Ленча имам. А, Ленча имам. Митко имаш? Митко имам. Хайде, друго няма. Мики! Не, от къщата ванка не излизам за семейството. Децата иначе излизат, ама аз за мъжа ми той пи вътре в къща и спи. Аз правя готвя, децата гледам, повече не мога да ти кажа. Не излизам ванка, но не ти казвам, аз съм болна, ама мъжа ми всичко ми лукува. Защото мъжа ми 4-5 пъти кръв ми даде. Защото аз нямам да снисло кръв, но сам той ми дава кръв. Той спасява мене. Друго, аз тая от мене нищо не мога да давам. Това ми е кухнята. Това е банята ми. Тук са ми децата, децата си ми е тук. Виж. Искам просто да се смажи. Да се смажи, да се стадам циркот, да си направя една мивка, зачини ти рапчета. Искам нещо хубаво да стане, но нямаме пари. Едно време живяхме в Бургас, от Бургаса преместахме тук. Става 10-9 години, дето сме в 20 го. Мисля, че да остана сега живот, дордето оселя на 20 го. И да падне, пак не ме е страх. На практика блок е единствената, може би, законна сграда, която приютява ромско население. Тук не се търсиш някаква, кой знае, каква естетика, а по-скоро съвсем прагматичен подход. Спасението да хотел рай, да потънява, да спи ванка. Към момента е негоден за обитаване. Така казвам, не от гледна точка на срутване, а от гледна точка на именно на обитаване. Значи виновни са нашите, циганите. Ти едно да оправиш прасето. Прасето винаги отива при батаха. Същата работа. Същата работа е тука. Ти му казваш не идея, той го прави. Първо чезнаха стъклата, второ са чезнали кабелите. Трето вече, който намирва там сире, извинявам се пък,
фъргат блокуси, тенататък и тенататък стават блока по-зле, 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 по-зле. Най-хубавия ми спомен от хотела е, че като додах тук, откато се женех на мъжа ми, тук бяха градинки, нали, светя имаха, призори си имаха. Нашия рай се намира в 20-ти блок. Много обичам моя блок. Може да е свободен, мама, да е моето. Кой да обичам? Не, аз знам, като обича. За първ път в хотел Рай ми се случи да ям, да пия по-спокойно. Ако можеш, тя да стана звезд с хотел Рай. Е, ако може, може да стана звезда с манджи. Най-късното ядене, което съм яла, кремвиш и руска салата. Като понички. Ете, кичета понички, казвам на те. Идва децата, ги взима, давам ми за 10, за 20, като нямат парички, давам ми да идат. Не така, отистото го направихме с моя брашно и то избухва, го правиш на брашното и на олиото, го печеш. И то става. Тук го изроих вече, ама се ще изкараме нещо. Шаран, някой риба ще има ли вътре. Ще търсим. 12 тинки на светното, 17 тинки на бялото. Днеска трябва да направя... Дали ще направя днеска 30 кг от това? То е леко. Ма за една седмица се събира. Само тя ходи с мене, другите и мързеливи. Ти ми заведели, ти ми беше. Ти ми беше барчето. Аз тук го спазвах те и вечер. Аз отварях от 8 до сутринта работях аз. През деня те и... Обаче закъсах се аз с финансовите и... Тук на това място. Той място ми беше царско, бе, бълто момиче. Той място нахрана всичките ми дещери.
това място. Не, преди малко, такова да се продаде, да отивам да крада, да знамя. Аз съм станал на 42 години човек, не съм знамял, не съм крал, за струд съм печелял. Носи ти любимия аромат. Ягодова блондинка. Боже мой! Беше тук Улис. Чел рубеш катран. 3-4 пъти, 5 пъти я напред. Изметай ми, избършай ми, измазай ми. А аз сложа призорести и да кажем, който иска да ме вади от тук, си вади, си взема призорести, си взема вратите, си взема всичко, си взема, развалям всичкото. Което съм направил, развалям го, както го намеря, тъй го оставам. Оното трябва да бъде винаги стегнато, защото той ми скара ляба. С него не мой. Като намирка ме тъй жили за ламарини, твара го на гръб не мой да носа аз. Твара носа за ляб. Да скарам. Аз без учение не мога да дишам. Често просто свикнах, разбираш ли? Аз без учение не мога. И с него спа, с него ставам всичко. Майка ми, баща ми ме виждат, съм с учение. Тъй... И имам за тяло крем, с бикчета се използвам по телата, нали? Да ми е нежно тялото. С шампани, с маски, с кремчета, с такива работи се използвам. Лук съм е да имам къщи, да съм на чисто, да не съм на тая миризма, това е. Или пък да тегля един кредит, да му е да излизам от този апартамент, да съм махам. Стаите ми да са широки, отвътре да са спални, секциите. Най-хубавата миризма, която помирисвах, за риби. От риби от скумрията. Това е първо качество. От 13 години съм бригадир на Бамята, живея град Ямбол, в хотел Рай 20 блок. Идват тук, учай ги, стадо без мърша не може, идват някой калпав, някой не му събере, и идват и се тръгват. И аз след той скърсам зъби,
защо си отива, що е купа, пък остава местото, но искам да кажа, че тези хора, значи не ги одобрявам, които не искат да се трудят. Търсим работа, няма работа и няма какво да правим. Продължаваме се, идваме тук да даряваме кръв. Когато даваме кръв, взимаме парите, бягаме вкъщи, показваме ли парите, децата се радват, жената се радва. Понеже ако не даваме 2-3 месеца кръв, почваме като сърбеж. И се разбираме, уточняваме се и влизаме вътре. Казва за кой човек и ние му казваме трите имена на болния. И на него даряваме кръв. Влизаме, даваме, излизаме, взимаме парите, отиваме вътре в ресторанта, взимаме си сладкишовете и се тръгваме. Добър ден. Добър ден. И баме сикне акета не дики. Аки улузе стар суавела. Сикне баме. Ака на дика кате на най ака на дикеса. Обаче ке кела чу акета не дика кате пак. Я чупи да видя дали ще можеш. Аки я. Само че ги кия нака старесла, ми ги кия га старесла, мега си като. Ела га кате яка на внимателно. Значи га кате, долу горе да има 6 см е пълно. Те, то системно няма да ги мериш на пръста, нали така се. Обаче 6 см е половина трябва тя. И то е трето, повече от 6 см е пълно, фърляш го. Ка първо качество? Първо качество. Плачо, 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 така второ, така първо, плачо, чия са ли, чия са ли? Аки дик га кате да, така аки тани дик и кия га старец? Не ми хареса, понеже тази е физическа работа, горе, долу, ставаш, клякаш, не за мене. Човек се горде, когато има. Когато няма, той е отчаян от всякъде. Хей, виж, ти всичко аз го направя. За да иска човек да живее в красив дом, зависи от човека, не зависи от дома. Зависи от тебе, как си го поддържаш и т.н. В принцип съм, мъж съм, тривистит съм, не съм жена. Работя, просотувам. Навечер скарвам 50-60. В блока сме 8 тривистите. Такива сме, разбираш. Това е най-много желая, да ми се бъдне мечтата, да съм с гърди, разбираш ли? Да се направим в София пластична операция. Искам да живее нещо в центъра, нещо на удобно място, нещо на чистота, разбираш ли?
да ми ухая нещо на хубаво, не е да ми ухая нещо на миризливо, но няма смисъл, няма начин за да се спася 20 блок, разбираш ли? Добре дошли на рая. Аз когато я взимам, значи аз ще я взимам с обич, с страст и тя също, дето аз както я обичам много и тя също толкова много ме обича. Той, нали, ме видя и ми каза, искам да съм с тебе. И аз му казах, добре. Тя, ако не ме обича, демек няма да стои тук в 20-ти блок. И значи, ако ме обича, ще седи, ако не, ще си тръгни. И, нали, взеха ма, ама направихме секса с него, да, който ма взе. Направихме и аз дори му казах, сега ще идва майка ми, ще ма взима. Да не ме оставиш, той каза, не, как ще оставя, аз те обичам. Да ти кажа кой клас съм, няма да повярваш. Нямам втори клас завършен. Когато повярвах, почна буква по буква да чета и по буква като първо лачи да сричам. Но когато викам еродушно, заедно към Бога,
Той ще покаже милост Господ за нас. Благослови България, Боже! Промисли за България, Господи! Не виждам и другите страни! Баща ми има 120 внука. Даже повече. Боже, страда! Отче, моля те, в името на нашия Господ Исус Христос. Та слимка намерах на казаната. Зима гано сега вкъщи сложа га тук край. Друго няма. И на ти тъй зима ми за кросата тъй да остои, защото вярвам и Бога. Иначе Господ може да ми прости пак. Господ на всички прощава. Може съм си много грешен. Господ ще ми прости пак, нали? Само да се покаян пред Господ. Господ всичко ще ми прости. Каквото съм го свършил, всичко ще ми прости. Защо не ми помогнаха моите синове? Защо не ми помогнаха зетовите? Защо не ми помогнаха приятелите? Но Господ Исус Христос, Той ми даде нов живот. Всичко мое. Това е къщата и църквата и са на мое име. Те са лично мои. Много желая, нали, да се ступан, нали, друго е да видиш, да бих казал, един с мачкани дрехи, значи мръсен, така, и много е кофти. А хубаво е да си костумиран, така, хубав, чист, приятен, друго е ще пресрещне твой приятел, твой близък или някой друг, четиводител, директор и така, и пристой на тях ще е приятно, че няма да миришеш на миризма. А ще миришеш на хубав лукс и така нататък. Няма ти кае махеца цигарен, а ще кае заповядай господине, седни, дори и столът ти ще приготви. Я ради, че ти кофа бе. Цял ден шетам и пълнени ядени, взимам и прем и спим. Ето и сме малко, излизам и за цигари, кафе да пи малко вънка и пак се прибирам. Те и сме. Жената е създадена само за вкъщи да готви, да мите и да шети. Разбирам ли с чука, с друг? Веднага го става. Не искам да кажа, например, ако не е честна, няма да я вземем. Не сме тъй, нашия характер тъй. Романтика. Да знам като е романтика. Не го знам аз. Просто нямам си го нам. Нямам си го нам и аз. Отиваме в Баира. Има специално дръмпос, което само са лежит през очитките, където правят секс.
Ето тук от този път ще минем. Ами, по принцип, моето нощно място, където лежа с годиничи, мога да съм си тука, тукато е на място, мога да съм си е тука до той, сега ще видите. Ама тъй скришни места няма. Той вечерно време никой не може да те вижда, защото тук по принцип вечерно време много е тъмно, разбираш ли? Тук не се вижда нищо. Но, как да ви кажа, мога да съм си тука, мога да съм си тука в централно, този път води в махлата. Да. Значи носи ли пари на моята жена, тогава ми е жена. Аз знам те. Значи жена ли си на някой, днеска носиш ли, жена имаш, деца имаш, приятели имаш. Пари нямаш ли, нямаш жена, нямаш дете, нямаш приятел. Той го знам аз. Аз не можа да държа парата. Парата и като държ ме. Аз... Ме, кога пара да имам, аз съм направил 6 лад. Те, аз те си говоря и на моята жена. Сега днеска и съм ми докарал някой лев. Хубав съм за нея, нали? Пием си кафето, готвим си и едем. Ми... След ме знам ли какво се крие? Не знам. Може да накара някой да му отребят. Те... Много гладна съм, ама 3 дни не ядах от тях хляб. Скървата ми каза, Маргарито, ай да иде майко хляб малко да идеш. Аз казах, не, нищо не съм гладна. Пак на мене не е хубаво да ям там хляб, защото на майка много чисто било. От третия ден отидах при майка ми, избягам при майка ми да ям, пак да идвам. Хората казват, че животът е бил компот. Не, животът е завалял сняг. И като завали сняг, ние знаем целият народ, цялото земно кълбо, стари, млади, жени и мъже, трябва да внимават как да стъпват. При една фатална грешка, едно като не стъпваш твърдо, ти можеш да паднеш, да се удариш, зависи къде ще се удариш и можеш да умреш. Мамочо! Ей! Ръчва! Нашим!
Komşu. Hoş kiralı za svarlıkta içiyor. Hoş kiralı kanak kerestes. Тајер кеме барасна. Чакај малку да направим некој лев тука след 2-3 седмици и тогава поможи да направим. Деше габен за сакире смо. Те биш мила лемо. Покаже кај пари. Деше мила леса ти ке те кереш пари. Тоа е рап мара кај плен котер му чак страда. Ти рет мара шерин мага усаврен да. Катер те лав кон катер мо. Мо усаврен, каде ти тел тар мо. Ай, као малуш инди кере. Само во катте бари каде и мо и мо толески чеј. Кате малуша шуни на ме кале хуте рејсте. Соте му чоја? Лев тука сте 2-3 седмици и тогава поможи да направим. А, когато се заражда бебето, тогава ще прави собата. Ми ти как? Тогава няма да се ражда, не бори са ти. Хубаво не, ти костум нямаш, ме. Е, аз нямам костум. Искам събата, събата. Смисълът на живота е да бъдем по-културни хора, да уча, да чета, да знае всичките букви и да взимам книжка и отивам на работа. Мечтая си отново в 20-ти блок да спират таксита, да наводят. Като казвам, искам им да отивам в блока 20-ти, за да мои с радост да надокарват отново. Да имам автоматична пирална, да имам фурнеска печка, кухня, да имам отделно. Искам да си купя обувки и костюм, чехли. Thank you.
Çaldım zırna, çaldım kına, meri ağda. Karabakır bol, dol karabakır bol, dol karabakır bol. Merinin paraları çok bol. Busca da crítica da liga de amor. Não é mais para. Abre. Vez dessa costa, nem uma das M de Bucata. É, mora, me bora ki sakada hua ki bechaveya oi musa manga pe me bora ki sakada hua ki bechaveya oi musa manga pe Thank you.
целия ми живот е минал в хотел Рой. За да си щастлив, трябва да имаш циганско щастие. Демек от всичко по-малко. Малко страст, малко болка, малко пари, малко дрехи, малко мъчнатия. Такъв трябва да и Бог. Ако го има някъде де, трябва да ме намериш, да ме видиш, да ти кажа. Отдел те де от тут бари бахт, Господът те даде голямо щастие. И тъй.